И така, добър ден. Село Горни Домлян, община Карлово. Тук в покрайнините на селото. Хубаво сметище, не е само това. Натам продължава. Отново е поринато, напръстено, след което е сложена табела против изхвърлянето на отпадъци. Така се действа. Вместо да се изчисти, то се поринва. Ето, глоба 1000 лева. Еми да, ама ето, напръстено, поринато. Така. Не е много малко. Натам продължава. Ами в такъв случай честито на кмета на село Горни Домлян. Доста добре управлявате. Щом не можете да почистите околната си среда, си представям как действате и като кмет. Взимайте се в ръце. Младото поколение не иска такова управление на общините и държавата си. Малко се стягайте, защото почваме да ви натискаме ние, младите. Щете, не щете, това е положението.